Добре дошли в YouTube канала на BitcoinBG, официален представител на BitBox Ledger и CryptoTax за България. В това видео ще ви демонстрираме как можете да възстановите вече съществуващ портфейл на своя BitBox 2. Когато възстановявате хардуерен или софтуерен портфейл, е важно да имате предвид съвместимостта на съхраняваните валути с новото си устройство. Ако досега сте притежавали друг хардуерен портфейл, поддържащ BIP39 seed фраза, съвсем спокойно можете да възстановите ключовете си на своя BitBox 2. Ако обаче с стария портфейл сте съхранявали несъвместими с новия криптовалути, няма да можете да ги управлявате. Информацията ще остане непокътната, т.е. вашите койни няма да бъдат загубени. Тъй като софтуерът на BitBox поддържа по-малко на брой алтернативни криптовалути, вие няма да можете да се разпореждате активно с тях. Линк към пълния списък с валути и токени, поддържани от BitBox, ще откриете в описанието. Ако BitBox е изцяло нов, ще се наложи първо да инсталирате фирмуера. В рамките на тази процедура приложението BitBox App извършва проверка за автентичност на портфейла. След като инсталацията приключи, на екрана на компютъра ви ще се визуализират двете опции – за създаване на изцяло нов портфейл или за възстановяване на съществуващ такъв от бекъп. Тъй като една от отличителните черти на BitBox 2 е съхраняването на резервно копие чрез SD карта, съвсем очаквана, това е и една от възможностите за възстановяване на вече съществуващ портфейл. Втората е стандартното възстановяване от seed фраза. Възстановяването чрез SD карта е изключително бърза и лесна процедура. Тя отнема няколко минути. Необходимо е да поставите картата с архивното копие в устройството, след което да потвърдите, че желаете да възстановите копието. То включва не само вашата seed фраза, но и всички останали настройки като име на портфейла, създадени акаунти, адреси и техните имена. Щом потвърдите възстановяването и името на портфейла, ще трябва да зададете и парола на BitBox-а си. Не е необходимо тя да съвпада с паролата, която сте използвали на предния си портфейл, дори напротив. Препоръчително е да зададете нова парола, като използвате цифри, малки и големи букви. След като възстановяването приключи, просто извадете картата си и я приберете на сигурно място. Ако сте унищожили или загубили своя BitBox SD Backup или възстановявате портфейл генериран на друго устройство, можете да изберете опцията за възстановяване чрез seed фраза. Тя отнема малко повече време, но за сметка на това уникалният начин за въвеждане на символи на BitBox улеснява значително възстановяването, за разлика от други марки портфейли. След като изберете втората възможност за възстановяване, ще се наложи да въведете една по една всичките си 24 думи. BitBox ще ви изчака да впишете първите 4 символа от всяка от тях, след което ще ви изпише думата, без да се налага да въвеждате останалите букви. Причината за това е, че думите от BIP39 са специално подбрани. Първите 4 символа никога не съвпадат при две отделни думи. По време на въвеждането имате възможност да изтривате символи бързо и лесно, като тапнете горния ляв ъгъл на портфейла точно над острата скоба. След като въведете всички 24 думи, е ред да зададете и парола на портфейла си. След това можете да му дадете име, да създадете нов бекъп на SD карта или просто да започнете да управлявате криптоактивите си. Ако имате препоръки, допълнителни въпроси или просто желаете да коментирате характеристиките на хардуерния портфейл BitBox, можете да посетите специалната тема във форума. Линк оставяме в описанието. Разгледайте и предложенията ни за криптоаксесуари в магазина на BitcoinBG.